Назрява криза на психичното здраве, тъй като милиони хора по целия свят са заобиколени от смърт и болести и са поставени в условия на изолация, бедност и тревога заради пандемията от COVID-19. Това заявиха здравни експерти от ООН. Според Световната здравна организация, психичното здраве и благополучието на цели общества са силно засегнати и глобално застрашени от тази криза. В миналото видяхме, че при глобална икономическа криза нараства броят на хората, чието психично здраве значително се влошава. Това води и до високи проценти на самоубийства, а също така и до злоупотребата с различни вещества, например. Научни изследвания вече показват влиянието на COVID-19 върху психичното здраве в световен мащаб. Психолозите казват, че хората стават все по-тревожни и в редица страни е регистрирано увеличение на случаите на депресия. Домашното насилие също се увеличава, а здравните власти съобщават за повишена нужда от психологическа подкрепа. Някои хора са обезпокоени от непосредствените последици за здравето от физическата изолация, докато много други се страхуват от зарази, смърт или загуба на членове на семейството си. Милиони хора са изправени пред икономически сътресения и загуба на работа. А честите дезинформации и слуховете за пандемията, както и дълбоката несигурност за това колко дълго ще продължи, карат хората да се чувстват тревожни и безнадежни за бъдещето. От Световната здравна организация препоръчват нарастване на психологическата помощ и осигуряване на различни видове терапии, а от Организацията на Обединените нации алармират, че някои обществени групи са уязвими от гледна точка на развитието на психични проблеми. Сред тях са децата и младите хора, които са изолирани от приятелите си и от училището, а също така и здравните работници, които стават свидетели на това как хиляди хора се заразяват и умират от новия коронавирус. Наскоро здравни експерти на ООН предупредиха, че заради пандемията от коронавирус може да се стигне и до глобална криза с психичното ни здраве. Какво означава това, доктор Димитров? Това означава, че капацитета на хората да отстояват на такива стресогенни събития, каквато е тази многомерна криза, е изтощен и има опасност да се усложнят психоемоционалния статус, трудностите, поведението, отношенията, а и клиничната картина, когато вече става дума за това, което наричаме проблеми с психичното здраве. И това е реалност, за която знаем отдавна и от предишни примери, тъй като в историята са описани много такива последващи кризи, които продължават години. От тук насетне, каква ще бъде новата реалност, в която ще живеем и как трябва да пренастроим мисленето си към тази обстановка? Това е задача на всеки реално, защото кризата, тя продължава и се задълбочава в някои области, икономически, социално и здравно. Изисква от хората да мобилизират своите способности за справяне. И тук вече зависи каква история всеки има, с какви трудности се е сблъсквал преди това в живота, какъв опит и каква констелация от умения има да отстоява на такива негативни събития, да се справя с тревожността, като я разбира или поне да потърси помощ, което е най-препоръчителният подход. По отношение на физическото ни здраве, следим ситуацията, знаем всеки ден излизат данни в реално време. За психическото ни състояние обаче сякаш не стоят така нещата и това е далеч по-дългосрочен процес. Какви са данните и фактите към този момент? Има достатъчно изследвания, включително сравнителни европейски данни. Излезах съвсем наскоро от авторитетен източник, който наблюдава всичките страни членки. Това, което знаем, е, че България е на една от първите пет позиции по нивото на дистрес, т.е. негативен стрес, който е предизвикала кризата. И това са данни сега от април и началото на май. А заедно с това имаме и много непрестижното първо място. Българите, в сравнение с всичките други страни членки на Европейския съюз, са на първо място по усещането, че преди кризата, 3 месеца и по време на нея,
са най-финансово несигурни и застрашени. Т.е. икономическите аспекти взимат превес и ние сме шампионите, на първо място сме, което говори на какво дередже е държавата, икономиката и всяко домакинство. Предстои икономическа криза, много хора вече губят работата си, ефектите наистина са огромни и ужасяващи. Какво означава всичко това обаче и как да настроим психиката си? Ами това ни е известно и при предходната криза, 2008, точно това породи огромен брой посттравматични осложнения. Хората преживяват реална травма, загубата на работа, снижаването на доходите, невъзможността да удовлетворяваш базисни потребности, лишаването на семейството от неща, които са имали, задлъжнялостта. Имаме огромно ниво на задлъжнялост, а тя сега поради мерките ще се увеличи допълнително. Всичко това се отразява по един много сериозен и хронично влияещ начин върху психично-здравния статус на хората. Имаме ръст на тревожността, депресиите, самоубийствата, домашното насилие. Във всички тия области, в световен мащаб, а в България още по-обострено, наблюдаваме задълбочаване на тези проблеми. Заедно с това трябва обаче да кажа, че българите се отличаваме с една особена характеристика, която е благодарение на това, че сме живяли трудно и преди коронавируса и сме се справили с лишения, депривация, фрустрации в ситуации, които за други нации биха били немислими. В този смисъл имаме натрупан предишен опит и пренасяме тези умения да живееме по-минималистично, по-обрано, фокусирано. И много българи се справят успешно, въпреки че това им коства много. В българската народопсихология има две характеристики, отдавна наблюдавани от специалистите. Това е трагичният оптимизъм на българина, че при всички тези неща, които ни се случват, бедствия, авария, неефективно управление, всички тези дефицити в битието ни, ние все пак ще ги преодолеем, ще минем през тях, за да ни има. Това е травматичният опит от една страна, но и трагичният оптимизъм на българина като душевност. От друга страна сме специфични в Европа поне. Малко са тези нации, които живеят дълго време с това, което ние наричаме травматична идентификация. Чувстваме се жертви на много обстоятелства, събития, въздействия. От друга страна сме депресивни реалисти. Гледаме нещата не като черно и бяло, не като добро и лошо, а във всичките им нюанси. И този депресивен реализъм ни пази, по-скептични сме и в същото време по-цинични, но това е защитната ни система. Тя удържа известно време на какви ли не проблеми. Реалността обаче показва, че нараства употребата на психоактивни вещества, на медикаменти, антидепресанти, препарати, които са насочени към тревожността и всички други емоционални проблеми. Имаме много сериозен ръст на проблемите в отношенията, в семейството, хората, които имат история на домашно насилие, се развихриха в тая криза по време на изолацията. Казвате, че светът е в екзистенциална криза. Какво означава това и какъв е изходът? Екзистенциална криза значи, че кризата е многомерна и обхваща всички аспекти на нашето съществуване. Не е откритие, това е просто пренос на предишен опит. Констатацията, че хората сега за първи път се изправиха толкова масово и толкова челно с темата за заболяването, вероятната смърт, собствената им или на техни близки, и всички тия заплахи пораждат екзистенциален ужас. Това е известно на психологията от Пантивек. На това се крепи цялата ни цивилизация. В тия условия включваме всички свои
имунни системи, в това число поведенчески, такива свързани с отношенията, и зависи дали те са ефективни или не са. Някои хора станаха свръхагресивни, други се затвориха в себе си. Тоест имаме пълен спектър на екзистенциални реакции. Хората преосмислят битието си в тая неопределеност и поради икономическите ограничения, които налага кризата и трудностите, хората загубиха яснота за перспективата си. А човек се страхува най-много от неизвестното и това е най-голямата му причина за тревожност. Ние в момента имаме общество, не само България, бих казал глобално, в което тревожността доминира, дори да е прикривена или маскирана с всякакви форми на така бабаитско присъствие и поведение. Това се отнася и за лидерите, но се отнася и за обикновените хора. Имаме, разбира се, и тенденции, в които можем да кажем, че екзистенциалната криза позволява на хората да преоткрият приоритетите в живота си. И това е смисленият момент с коронавируса. Изведнъж много неща ни станаха второстепенни, а преди това заемаха полезрението ни, потреблението на неща, от които сега се лишихме, изведнъж се оказа не чак толкова смислено. Така че кризата е винаги двупосочна. Това означава, че имаме изравнени шансове да тръгнем към това, което наричаме патогенеза, т.е. да се влошават нещата, и обратното, да изберем подходи, стратегии, приоритети, цели, да изградим отношения, в които изграждаме по-здрави и по-смислени системи. Например, инвестираме повече в хората, в тяхното здраве, в начина по който се грижим един за друг, за да ни има, а не толкова в бързите печалби и в онея далавери, които интересуват банкерите, лихварите и големите корпорации. От тук насетне, колко време ще продължи адаптацията ни и връщането ни към нормалния ритъм на живот? Реалността е тази, и от Световната здравна организация редовно ни предупреждават, че сме като кола на лед. Трябва от време на време да отпускаме спирачката, защото ако набием много рязко педала, можем да залитнем в друга посока, и това се видя от мерките и начина, по който хората отреагират. От друга страна, трябва да сме много предпазливи, тъй като ваксина няма, лекарство дефинитивно не е открито, и това, което ни предстои, е отговорно да наблюдаваме и грижовно да се предпазваме заедно на работните места, например, защото ето сега ние работим с доста голям брой организации, които се опитват да създадат добра работна среда, като преустройват начина, по който организираме работата на хората, така че хем да са сигурни, хем да могат да са ефективни в задачите си. И нека ви кажа, света винаги е било опасно място. Ние сега го осъзнахме през този микроскопичен гад, който ни стресна и ни върна към реалността в живота. Че живота е нещо много крехко, че сме уязвими. И ние ще го осъзнаваме дълго време. В момента, да ми извинят специалистите, в света има около 1 милион и 400 хиляди вируса, които са само при млекопитаещите и прелетните птици и заразяват хората по един или друг начин. Това е реалност, биологична, а пък има и екзистенциален характер. Хората станаха по-чувствителни към важни неща, как се чувстват, какво правят техните близки, как това, което сега изолацията ни отне, да го възстановим по най-смислен начин. Така че тези, които избират здравето, избират и бъдещето и стават по-грижовни, отговорни и бих казал и по-просоциални. Вижте колко хора направиха хубави неща, не само за себе си и за семейството, в най-тежките моменти, когато имахме усещане, че всеки е заразен. Благодаря ви, доктор Димитров. И аз ви благодаря.